Имаме лоши новини. Така или иначе вие се досещате за какво става на въпрос. Последните няколко дни имахме отрицателни температури сутринта и може да се види. Аспержите са леко замръзнали, мекичко вече не става. И така, информирам за всички, които не знаят какво става след това. Една седмица сме на заден, така или иначе. Много бих исках да ви изпратим аспержи за преди Велик ден, но явно това се отлага за след великденските празници. Съжалявам, че така се получава, но просто някой път нещата не зависят от нас. Иначе ето виж какви хубави щяха да бъдат. След няколко дни щяха да са готови да бъдат отрязани, но за съжаление това няма как да стане. Защото сега трябва да ги премахна и да чакаме новите, които ще избият може би другата седмица. Но така или иначе всичко става с забавяне. Така че моля ви се, бъдете търпеливи, ще има аспержи за всички. Не се притеснявайте. Просто нещата ще се случват малко по-бавно, отколкото ни се иска на нас и на вас. Благодаря за разбирането.